Здравейте, аз съм Иво Вълов, а вие гледате Fishing Adventures България. Днешната тема на това клипче е фидер гъм. Какво представлява фидер гъма, кога да го ползваме и за какво да го ползваме. Какво представлява фидер гъма? Всъщност фидер гъма е едно помощно средство, което се намира между основното влакно и повода. Неговата функция всъщност е да намали напрежението върху основната линия и върху повода. Нека разделим гъмчетата на два вида. Мек и твърд. Твърдият гъм се използва, когато имаме контактен риболов на дребна и средна риба и така не пропускаме всички почупвания или плахи попипвания. Мекият гъм обаче го използваме, когато имаме риболов на по-едри риби. Там взиманията са по-уверени и няма как да пропуснем леките почупвания. Разбира се, на българският пазар има доста известни марки, които са производители на фидер гъмчета. Може би най-известният такъв е Дренън. След това може да намерите гъмче на Мавер. То също е много използвано. Фидер гъм също произвеждат Гарнер, произвеждат Карбзум. Дьоме Габор също има, Дайвъв също имат фидер гъм. Въпросът е, че когато отидете в магазина, просто, както казах преди малко, е хубаво да си изберете гъмчето според неговата твърдост. Дали ще бъде по-мек фидер гъм или по-твърд фидер гъм. Хубаво би било е да имате и от двата вида, без значение дали е от една и съща марка или от две различни. Най-често ползваните гъмчета в милиметри са от 0,3 до 1 мм. Парадигмата е такава, че избора на гъм също се определя и от това колко дебело поводно влакно ще сложите и каква кука ще ползвате. Хубаво е да направим една вметка също така. Имайте предвид, че колкото е по-дълъг гъма, толкова по-тънко влакно може да сложите. Това беше от мен. Надявам се, че видеото ви е било адски полезно и занапред ще ви бъде много по-лесно в избора си на фидер гъм. Аз съм Иво Вълов, вие гледахте Fishing Adventures България и до нови срещи. Чао, чао!